На 24 март тази година имах възможност да посетя лабораторията на Криосейф в Ниел, Белгия, откъдето се върнах с много добри впечатления, защото лично имах възможност да се убедя в високите стандарти на работа на лабораторията. Те разполагат с най-съвременната апаратура и с изключително добър екип от специалисти. На 24-ти през целия ден имахме възможност да се запознаем в лабораторията с цялата процедура от влизане на самите проби с стволови клетки в лабораторията до тяхното замразяване в азота. Проследихме всички изследвания, които на място се правят. Имахме обиколка из лабораторията. Имаше няколко презентации на Арнолд Ван Тюлдер, който е изпълнителният директор на Криосейф, и доктор Сали Сенит, медицинския директор на компанията, които в общи линии ни запознаха с процедурите по вземане на стволови клетки и с тяхното приложение в бъдеще най-вече. Успях в лабораторията да проследя пробите, които са взети от моя син и от мен самата в тяхната компютърна система и ми беше показано къде точно се намират пробите. Въпросите, които вълнуват българските родители, съхранили стволови клетки от децата си с компанията Криосейф, бяха зададени основно на страницата на компанията във Фейсбук. Основно тези въпроси бяха свързани с възможността за сключване на застраховка едновременно с съхранението на стволови клетки, която би покрила евентуално разноските по трансплантация с използването на тези стволови клетки. Други въпроси, които вълнуваха родителите, са при какви ситуации не е възможно съхранението на стволови клетки. Общо 8 семейства от различни европейски държави присъстваха на това събитие в Белгия и едни и същи въпроси установих, че вълнуват всички родители. Те са свързани предимно с бъдещото приложение на стволовите клетки. И двамата с моя съпруг сме медицински лица и пред нас никога не е стоял на дневен ред въпроса дали да съхраним стволови клетки от нашето дете или не. Единственият въпрос беше на кого да се довериме за тази важна за нас задача и избрахме компанията Криосейф като най-надежната компания, която присъства на българския пазар и от гледна точка на това, че имат повече от 200 000 съхранени проби от всички европейски държави, а вече и от други части на света. За мен това представлява най-важната биологична застраховка, която един родител би могъл да направи за своето дете в момента на неговото раждане. Аз съм много положително настроена към инициативата Аборт на родителите и затова лично аз кандидатствах да стана представител на българския аборт на родителите на Криосейф. Смятам, че това е една добра комуникация и добра връзка между другите родители, особено тези, които тепърва ще направят своя избор за бъдещите си деца, и самата компания биха могли да се обръщат към представителите на борда с всякакви въпроси, когато имат нужда от някакви разяснения относно процедурите по съхранението на стволовите клетки.